скъпи приятели, Народното събрание гласува гонката между майките и Валери Симеонов окончателно да приключи с гласуване на оставката му. Браво! Браво! Какво държиш? Браво, браво! Какво държиш? Господин Симеонов, ние ви предупредихме, че ако не си вземете скунса, нищо добро не ви чака. Не. А вие не един, а цели два пъти не го взехте. Срамота! Въпреки пословичната си уж нетърпимост към шума, вицепремиерът вдигна голям шум покрай оставката си. Първо отказа да се извини на майките. Ако бях се извинил, вие щяхте ли да повярвате, че искрено, като ме познавате? Не знам, вие не го направихте. Няма да го направя. Ами, бърка се. Има петона, мозъкъм! После все пак се извини, уж. По настояване на коалиционния съвет, аз поднасям своите извинения. Боли, не боли? Подаването на оставката мина по същия сценарий. Първо, не си и помислейте. Не виждам никакви причини по лични съображения да подам оставка. А след това... Повиках ви, за да обявя пред вас моето лично решение да подам оставка. Ай, честито! Боли, не боли? Дето вика чопите, е за кво ги руча жабетата? Да си беше му дал оставката направо, вместо да ядосва майките. Докато се накани да изрече тази трудна дума... Оставка. Излязоха и бащите, и лелите, и цялата рода, и въобще стана манджа с грозде. Тези протестиращи не си знаят интереса, бе. Сега кой ще им осигури спокойна почивка в Слънчев бряг, а? Самите си мерите, защото в противен случай верим от банката шумомера, без да разберете. И затваряме завете. Кой ще открива модерни туалетни по границите, а? Те са нови, с термопанели. Чига, бе. Модерни. Кой ще дърпа баби по границите, а? Кой ще се грижи за сигурността по южната ни граница, а? Това е великата българска ограда. Ще го повтарям до смъртта си. И кой ще забавлява журналистките? В момента ме натискате с бюста си. Много ви мърваме. А по-нежно, колеги? Питам, кой? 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 Отговор е ясен. Вече никой. Ще не остане само спомена за уж бащинската усмивка на Валери Симеонов. В крайна сметка, политици, които се държат арогантно, грубо и безпардонно към своя народ, нямат място в политиката. Група кресливи жени, ще уж болни деца. Боли, не боли, това е истината. Стана ясно, че по случая с оставката на Валери Симеонов, собственици на дискотеки в Слънчев бряг, Слънчака, са отслужили благодарствен молебен.